урока за любовта от книгата Любов на Елиф Шафак. Първи. Както виждаме Бога, така виждаме и себе си. Едното е пряко отражение на другото. Ако Бог пробужда в ума ни главно страх и укор, това ще рече, че вътре в нас са се натрупали прекалено много страх и укор. Ако виждаме Бога преизпълнен с любов и състрадание, значи такива сме и ние. Втори. Пътят към истината е усилие на сърцето, а не на разума. Нека сърцето ти бъде пръв водач, не разумът. Срещни се със себелюбието си, опълчи се срещу него и накрая го победи. Познаеш ли своето его? Ще познаеш и Бога. Трети. Можеш да познаеш Бога чрез всичко и всички във всемира, защото Бог не се свежда до джамия, синагога или църква. Но ако пак искаш да разбереш къде точно е неговото обиталище, има само едно място, където да го потърсиш. В сърцето на онзи, който обича истински. Четвърти. Умът и любовта са от различно тесто. Умът привързва човека и не се излага на никакви опасности, докато любовта разплита всички възли и излага на опасност всичко. Умът винаги е предпазлив и съветва. Пази се от прекалено въодушевление, докато любовта казва: «О, карай! Престраши се!» Умът не се прекършва лесно, докато любовта може в миг да се превърне в отломки. Но именно сред развалините са скрити съкровища. Едно разбито сърце крие несметни богатства. Пети. Повечето неприятности по света са породени от езикови грешки и най-обикновени недоразумения. Никога не приемай думите за чиста монета. Навлезеш ли в зоната на любовта, езикът, какъвто го познаваме, става от живелица. Каквото не може да се изрази с думи, може да се разбере с мълчание. Шести. Самотността и самотата са две различни неща. Когато си самотен, е лесно да изпаднеш в заблуда и да повярваш, че си на прав път. За нас е по-добра самотата, защото тя означава да си сам, без да си самотен. Ала накрая е хубаво да намериш човека, който да ти бъде огледало. Запомни, само в сърцето на друг можеш да видиш истински себе си и Божието присъствие в теб. Седми. Каквото и да се случва в живота ти, колкото и тревожни да изглеждат нещата, не изпадай в отчаяние. И всички врати да останат затворени, Бог ще отвори само за теб нов път. Бъди благодарен. Лесно е да си благодарен, когато всичко е наред. Софистът е благодарен не само за това, което са му дали, но и за нещата, които са му отказали. Осми. Търпението не означава да стискаш зъби и да не правиш нищо. То означава да си достатъчно прозорлив, за да се довериш на крайния резултат от процеса. Какво означава търпението? То означава да гледаш будлите и да виждаш розата, да гледаш нощта и да виждаш зората. Нетърпението означава да си толкова късоглед, че да не виждаш резултата. Който обича Бога, остава търпелив, понеже знае, че се иска време непълната луна да стане пълна. Девети. Изток, запад, север, юг, все едно е. Накъдето и да си поел, просто се увери, че всяко пътуване е пътуване навътре в теб. Ако пътуваш навътре към себе си, ще обиколиш надлъж и на шир света и ще стигнеш отвъд него.
Десети. Акушерката знае, че няма ли болка, пътят на детето не може да се отвори и майката не може да роди. По същия начин, за да се роди ново аз, се искат много мъки. Точно както глината трябва да мине през жежък огън, за да се кали, така и любовта може да се усъвършенства само в болката. 11. Търсенето на любов ни променя. Който е тръгнал да търси любов, съзрява по пътя. В мига, когато тръгнеш да търсиш любовта, започваш да се променяш отвътре и отвън. 12. По широкия свят има повече лъжливи водачи и неистински учители, отколкото са звездите във видимия небосвод. Не допускай грешката да смяташ за свои наставници, потъналите в себе си властолюбци. Истинският духовен учител няма да насочи към себе си вниманието си и няма да очаква от теб пълно подчинение и възхищение, а ще ти помогне да оцениш истинското си аз и да му се възхитиш. Истинските наставници са прозрачни като стъкло. Те оставят Божията светлина да минава през тях. 13. Постарай се да не се съпротивляваш на промените, които изникват на пътя ти. Вместо това остави живота да живее чрез теб. И не се плаши, че животът ти се преобръща с главата надолу. Откъде знаеш, че онова, с което си свикнал, е по-добро от нещата, които ще дойдат? 14. Бог се е захванал да довърши делото ти и вътрешно и външно. Зает е изцяло с теб. Всеки човек е недовършено дело, което бавно, но неумолимо се приближава до съвършенството. Всички ние сме недовършено произведение на изкуството, което чака и се стреми да бъде създадено до край. Бог се е заел с всеки от нас по-отделно, защото човечеството е изящно изкуство, умел краснопис, където всяка отделно взета точица е еднакво важна за цялостната картина. 15. Лесно е да обичаш един съвършен Бог, безукорен и непогрешим, какъвто е Той. Много по-трудно е да обичаш своите ближни, другите хора, с всичките им несъвършенства и недостатъци. Не забравяй, можеш да познаеш само онова, което си в състояние да обичаш. Няма мъдрост без любов. Освен ако не се научим да обичаме Божието творение, не можем нито да обичаме истински Бога, нито да го познаем истински. 16. Истинската мръсотия е вътре в нас. Останалото просто се отмива. Има само една мръсотия, която не може да се махне с чиста вода. И това е омразата и фанатизма, заразили душата. Можеш да пречистиш с въздържание и пост тялото си, но сърцето се пречиства само с любов. 17. Цялата се вселена се съдържа в един единствен човек, в теб. Всичко, което виждаш наоколо, включително нещата, които може би не обичаш и дори хората, които презираш и от които се гносиш, присъства в една или друга степен в теб. Затова не търси дявола извън себе си. Дяволът не е някаква свръхестествена сила, която напада отвън. Той е най-обикновен глас вътре в теб. Опознай се до край. Погледни честно и твърдо и тъмните и светлите си страни и ще постигнеш върховна форма на съзнанието. Който познава себе си, познава и Бога.
18. Искаш ли да промениш начина, по който другите се отнасят към теб? Първо промени начина, по който ти самият се отнасяш към себе си. Не се ли научиш да се обичаш искрено до край, няма как да бъдеш обичан. След като достигнеш този етап обаче, бъди признателен на всеки будил, който другите може би ще хвърлят по теб. Това е знак, че скоро ще вървиш по дъжд от рози. 19. Не се плаши къде ще те отведе пътят. Вместо това се съсредоточи върху първата крачка. Това е най-трудната част и именно за нея носиш отговорност. Веднъж направиш ли първата стъпка, нека всичко следва естествения си ход, а останалото ще се нареди само. Не се носи по течението. Самият ти бъди течение. 20. Всички сме създадени по Божий образ и все пак така, че всеки да е различен и неповторим. Няма двама души, които да са еднакви. Няма две сърца, които да бият в еднакъв ритъм. Ако Бог искаше всички да сме еднакви, щеше да ни създаде такива. Затова, който не уважава различията и налага на другите мислите си, не уважава и свещения Божи промисъл. 21. Когато човек, обичащ Бога, влезе в пивница, тя се превръща в негова молитвена стая. Но когато един пияница влезе в същата стая, тя се превръща в негова пивница. Каквото и да правим, важни са не привидностите, а онова, което носим в сърцата си. Суфистите не съдят другите по това как изглеждат и кои са. Когато гледа някого, суфистът държи и двете си очи затворени и вместо тях отваря третото око. Окото, което вижда вътрешните селения. 22. Животът ни е даден за кратко и този свят не е нищо друго, освен повърхностна имитация на действителността. Само малко дете ще сбърка и ще помисли играчката за истинското нещо. Въпреки това хората или са заслепени от играчката, или без всякакво уважение я чупят и я изхвърлят. В този живот стой по-далеч от всякакви крайности, защото те ще разрушат вътрешното ти равновесие. 23. Красивите цветя се обират веднага и малцина обръщат внимание на бодливите растения. А истината е, че от тях се правят най-добрите лекове. Мигър не е същото и с градината на любовта. Как любовта може да бъде достойна за името си, ако избираме само красивото и загърбваме трудностите? Лесно е да се радваш на хубавото и да не харесваш лошото. Това го може всеки. Истинското предизвикателство е да обичаш едновременно и хубавото, и лошото. Не защото без нощ няма ден, а защото трябва да надскочиш такива описания и да приемеш любовта в нейната цялост. 24. Човекът има неповторимо място в Божието творение. Вдъхнах му от своя дъх, казва Бог. Всички ние без изключение сме сътворени като Божии наместници на земята. Запитай се колко често се чувстваш наместник, ако изобщо се чувстваш такъв. Не забравяй, че на всеки от нас е възложено да открие в себе си Божествения дух и да живее според него. 25. Адът е тук и сега. Раят също. Престани да се плашиш от ада и да мечтаеш за рая, защото и едното, и другото е заложено в настоящия миг.
Всеки път, когато се влюбим, се въздигаме в рая. Всеки път, когато мразим, завиждаме или се опълчваме срещу някого, падаме право в адския огън. 26. Всемирът е едно. Всичко и всички са свързани помежду си чрез невидима плетеница от истории. И да го знаем, и да не го знаем, всички водим безмълвен разговор. Не причинявай зло. Проявявай състрадание. И не дей да злословиш зад гърба на другите. Не отправяй дори наглед безобидни нападки. Думите, които излизат от устата ни, не изчезват, а постоянно се трупат в безграничното пространство, за да се върнат при нас, когато му дойде времето. От болката на един ще ни заболи всички. От радостта на един ще се усмихнем всички. 27. Този свят е като заснежена планина, където кънти ехото на гласа ти. Каквото и да кажеш, и добро, и зло, то ще се върне пак при теб. Затова, в случай, че някой ти мисли злото, само ще усложниш положението, ако тръгнеш да злословиш за него. Ще влезеш в омагьосания кръг на мъста. Ето защо 40 дни и 40 нощи говори и мисли за този човек хубави неща. В края на 40-те дни всичко ще бъде различно, защото дълбоко в себе си ти ще бъдеш друг. 28. Миналото е въпрос на тълкуване. Бъдещето е илюзия. Светът не се движи като по права черта през времето. И не върви от миналото към бъдещето. Обратното. Времето се движи на безкрайни спирали през времето и пространството вътре в нас. Вечността не е безкрайно време. Тя е безвремие. Ако искаш да постигнеш вечно просветление, премахни от съзнанието си миналото и бъдещето и живей в настоящия миг. 29. Съдбата не означава, че животът ти е строго предначертан. Затова е признак на пълно невежество да оставиш всичко на съдбата и да не допринасяш дейно за музиката на всемира. Тази музика е всепроникваща и се състои от 40 различни равнища. Съдбата ти, това е равнището, където ще свириш своята мелодия. Едва ли ще смениш инструмента, но зависи единствено от теб, колко добре ще свириш. 30. Истински софист е онзи, който и да го обвиняват несправедливо и да го осъждат поголовно, търпи безропотно и не изрича и една едничка лоша дума за своите зложелатели. Софистът никога не осъжда. Как е възможно да имаш противници, съперници и дори хора, които за теб са други, при положение, че изобщо нямаш аз? Как е възможно изобщо някой да осъжда при положение, че има само един? 31. Ако искаш да укрепиш вярата си, трябва да умекнеш в сърцето си. За да бъде вярата ти твърда като скала, сърцето ти трябва да бъде меко като перце. Заради болест, злополука, загуба или оплаха по един или друг начин, всички ние се изправяме пред неща, които ни учат как да станем по-малко себични и предубедени и по-състрадателни и великодушни. Въпреки това някои от нас усвояват урока и успяват да станат по-меки, докато други стават по-непреклонни и отпреди. Единственият начин да се доближиш до истината
е да разшириш сърцето си, така че то да обхване всичко човешко и в него пак да остане място за любовта. 32. Между теб и Бога не бива да стои нищо. Нито имами, нито попове, нито равини или други пазители на нравствеността или религиозното водачество. Нито духовни учители, нито дори вярата ти. Вярвай в своите ценности и правила, ала не ги налагай на другите никога. Ако постоянно разбиваш сърцата на хората, каквото и религиозно задължение да изпълняваш, то е безполезно. Пази се и от всяко идолопоклонничество, защото идолите замъгляват зрението ти. Нека твой водач бъде само и единствено Бог. Научи истината, приятелю, но внимавай да не превърнеш истините си в фетиши. 33. Докато всички на този свят се стремят да стигнат някъде, а след смъртта да оставят всичко това след себе си, ти се стреми към най-високото равнище на нищото. Живей леко, без да се обременяваш с нищо, все едно си числото нула. Ние не се различаваме от гърнето, изправени ни държи не украсата отвън, а празнотата отвътре. По същия начин имаме сили да вървим напред благодарение не на онова, към което се стремим, а на съзнанието за празнота. 35. Смирението не значи да си малодушен и бездеен. То не води нито до фатализъм, нито до капитулация. Точно обратното. В смирението е заложена сила. Сила, извираща отвътре. Който се подчини смирено на божественото естество на живота, ще пребъде в невъзмутимо спокойствие и мир, докато целият широк свят е хвърлен в смут. 36. На този свят не сходствата или обичайното, а очевидните противоположности ни тласкат напред. А всички противоположности във всемира присъстват и във всеки от нас. Ето защо вярващият трябва да се срещне с неверника вътре в себе си. А неверникът би трябвало да опознае правоверния, стаен в него. До деня, когато достигнем съвършения човек, вярата е постепенен процес, за който е нужна неговата противоположност. Неверието. 36. Този свят се крепи върху взаимозависимости. И капката добро не остава невъзнаградена, и прашинката зло не остава ненаказана. Не се страхувай от заклятията, измамите и номерата на другите. Помни, че ако някой залага капан, Бог прави същото. Той е най-големият съзаклятник. Каквото и да прави, Бог го прави красиво. 37. Бог е изкусен часовникар. Толкова точен е неговият ред, че всичко по земята се случва, когато му дойде времето. Нито минута по-късно, нито минута по-рано. И за всички без изключение часовникът върви вярно. За всеки има време да обича и време да умре. 38. Никога не е късно да се запиташ, готов ли съм да променя живота си? Готов ли съм да се променя отвътре? Наистина е много жалко, ако и един единствен ден в живота ни е същият, както предишният. Във всеки миг, с всяка нова глътка въздух, трябва да се обновяваш отново и отново. Има само един начин да се родиш за нов живот. Да умреш преди смъртта. 39. Частите може и да се променят, но цялото
винаги си остава същото. На мястото на един крадец, напуснал този свят, се ражда друг. И всеки почтен човек, който умира, е заменен отнов. По този начин не само нищо не остава същото, но и нищо не се променя. И да умре някой софист, някъде се ражда друг. 40-ти урок, последният. Живот без любов не е живот. Не се питай към каква любов се стремиш, духовна или материална, божествена или земна, източна или западна. Започнеш ли да делиш нещата, възниква ново и ново делене. Любовта няма етикети, няма определения. Тя просто е това, което е. Любовта е жива вода, а влюбеният е душа от огън. Светът се върти по друг начин, когато огънят обикне водата.